Въпреки опита на правителството да регулира прекомерно дългите почивки, бизнесът отново отчита загуби. През 2017 година е имало 4 почивни понеделника. Означава 600 милиона по-малко приходи и съответно разходи от бюджет. Като пресметнем каква е средната работна заплата и колко се изработва от нея за един работен ден, излиза, че поради това, че не сме работили 4 дни през миналата година, сме попуснали да изработим средно по 200 лева на заед в икономиката. През 2018 почивните понеделници са 3. По един бонус ден ще имаме за 1 и за 24 май, както и за 6 септември. Означава 468 милиона по-малко приходи, респективно разходи в бюджета от хипотезата, ако такава реформа не беше проведена, и приблизително 160 лева по-малко в личните бюджети от това, че ще работим по-малко през тази година. И докато от бизнеса отчитат загубите от многото бонус почивки, от Института за пазарна икономика изчислиха деня, в който спираме да работим за държавната хазна и започваме да изкарваме средства за себе си. Датата през 2018 година е 13 май. От 13 май, като до 4 май работят българските данъкоплатци, следващите 8 дни на практика са за европейски данъкоплатци. Това са общо 133 дни, почти 100, на 133-я вече, че сме си изплатили. Така че да, малко повече от миналата година. А конкретно през тази година се покачва осигурителната вноска за пенсии, с още един пункт. Покачват се осигурителните прагове, което също влияе. Покачва се и акциза върху цигарите, така че за работещите и за пушещите данъчно облагане ще бъде малко повече. Общи ефект е около 450 милиона лева от по-високи данъци през тази година, така че това е което допълнително ще дадат българските данъкоплатци. В сайта колкодавам.бг всеки работещ българин може да изчисли колко от приходите му годишно отиват за данъци. И там се вижда, че за един работещ българин, ако приеме, че употребява и акцизни стоки, което включва и горива също, неговата данъчна тежест може да стигне около 45-50% от това, което е заработил. Тоест около половината от заработеното от работещи българи под една или друга форма попада в хазната. Така излиза, че за работещите българи денят на свобода от правителството може да настъпи чак през лятото.